Тега. Давай ли посещал нас? Напред. На панталон беше много събарен, не? Още държи. Айде, спокойно. На лявата ти ръка трябва да махне препълно, който пречи. Не съм набирай в гарна. Иво Ивайлов срещу Никола Симеонов. По-ниско. Дълбай с лявото коляно, дълбай. На татами номер 2 мъже бели пояс категория до 88 кг. И 3. Йордан Петков Твистер и Никола Петрусевски Рут BGG Македония. Победител Слав Николаев мъже бели пояси 88,3 кг. На татами номер 2 да се явят Йордан Петков Твистер и Никола Петрусевски Рут BGG Македония. Работа. На татами номер 3 да се готвят за следваща среща Кум Табанов, Зенит Ипон и Кристиян Тодоров, Зенит Монтана. На татами номер 1 да излизат Ирон Михайлов, бивши Хастос Варна, срещу Никола Симеонов Твистед. Точно така. Лъпчеш. Да работиш десния крак напред, да. Пак underhook. Да, дълбоко, дръж го по гръб. Ники, underhook, дясната ръка underhook. Да, вдигни му ръката хубаво нагоре. Вдигай. Да, това е. Имаш. Дръж. Имаш маунт. Окей, куки.